Почвам. Хора, тук. Чай само да си направим фенера малко по... Така. Хора, направи си фенера. Намерихме... Чакай, дай. Намерихме така? Да. Така ли? Само аз ще го направя. Така. Хора, намерихме таралеж, който е много готин. Ето ни хора, тук му карахме. Ето аз съм с ръкавиците. Ето сега ще покажа и мен. Ето ме хора. Хора, намерихме таралеж. Аз много обичам такива животни. Сега не знаем къде, ето там вътре се скри. Иначе беше ето тук, хора. Ето тук беше. Ето тук. Ето тук съм ушна. Ето тук. Хора, чай да замълчим, да видим нещо го чуем. Откъде може да е дошъл? Хора, може, не знам, това някъде дошъл. Сега може хора, например, да е, защото може да има дупка отдолу по това, да е сол, защото той, по принцип, таралежите много може да се мушкат. Ето го! Хора, ето го! Ето го! Това е хубав български таралеж. Ето го, хора, по-близко да го видите. Ако мислите, че не е фейк. Хора, не сме го пипали, защото сега в момента не знам дали хап е будено, предпоръчително е да не го пипаме. Да? Ето го, даже сега ще се скрие. Хора, мислим да му дадем нещо за храна, защото мислим, че е гладен, защото тук се свива. Ето си в момента на там. Ето го. Ива, цъкни е така. Апа, чакай, той се скрие. Не, там. Я да не ще го видим там. Хора, ето ги гълбите. Видяхме таралеж. Ето го! Ето го, хора. Къде бе? Ето там е. Я остави да излезне и да го покажем наистина. Не, ела тука! Ела тука, Ивела, той така не може да излезне, страх го е. Ето го. Ето там. Хора. Нали мога да го видя. Той вече изчезна. И светнемете. Да светнемете тук да го видим къде. Ето го! Да, търси хора храна. Ето го. Хора, да, това е. Сега мислям да го пипнем с някаква пръчица. Не знам какво ще стане. Само да взема пръчката. Не мога да го стигна, хора. Пипна ли го? Не. Я снимай към мен. Чакай. Снимай. Хора, ето. Влезам вътре да го пипнем. Хора, пипам го. Хора, ето Денис пипа таралеж. What? Хора, чуйте ли звука? Беше много готин. Как го гали Денис? Ето го. Добре, хора, нека да го оставяме да си почива съответно. И намира. И после може да заснем пак. Да, и утре ще го видим. Чао. Чао.